Здравей, GoGoPlay, аз съм Undefined, търпене Andy Tools. И това е нашата кандидатура за твоя сървър. Сега ще разведем и с нашия world, който сме го построили, нали? Всичко сме го направили за 2-3 седмици. Това е нашата първата къща. Пода първо беше от обикновено дърво, но ние го направихме от кварц и ледър брик. Анди, да покажем честрума. Тук надолу имам честруми фермички. Фермичка, не? Една е. Първо честрума. Не е нищо особено в тази стайчка, просто направихме такив. Да, нали, за да държим. Ето, тук държим дърво. Имам доста събрано дърво. Тук пясък и стъкла. Тук неща, дет падат мобовете. Решихме и да слагаме, нали, от скелет дет падат изхабените лъкове, но не трябва да не ги хвърляме. Тук нещата от недъра. И тук малко храна. Тук малко каблстон. Тук доста дърт, защото очистваме, нали, да е всичко равно. Тук един чест за кол. И тук нашите скъпоценности, диаманти, айрон, рестон, голд и емералд там. Другите често са празни и няма какво да помним в тях. Ето, крафтинг тейбъл, енвил и ендър честове. Ето в ендър чест аз какво имам. Недър стар, убили сме уидър боса. Да. Анди, ти говори малко нещо. Да, ето това е нашата фермичка. Дайте кажи какво представлява. Ето представлява, нали, автоматична е. Ето тук има картофи вътре в честа. Да, ето. Дърпаме ръчката и всичко пада. Дърпаме ръчката и всичко пада, ето виждаш. Да, ето. Включи го сега. Сега ще го включа, няма да обираме. Да не губим време, после ще оберем. Сега да покажем останалите ни къщи. Тук е списна врата. Да покажем другите ни къщи. Ето. Това е една друга къща. Тя е пак за красота. Най-честовете няма нищо. Тук втори етаж. Ето. Тук е някаква гледка, нали. Ето там е едно кладенче. Сега сляза долу да покажем. Ела да покажем другите неща. Я ти кажи за тази другата къща. Ето тази другата малката. Ето, това е, нали, другата къща. Ние също е за красота, просто нищо особено е. Просто сме направили тук. Кажи крафтинг тейбъл. Да, ето един скрит крафтинг тейбъл. Да, така просто го измислихме. Да. Да не е тук на пътя за, нали, грозота. Тъй. Тук е портал. Това е портала, да. Сега няма влизаме. Тук е мината. Това е мината. Няма слезам надолу. Да, много е дълга. Да. Много сме Тук е добавили. автоматична ферма. И аз съм и тук я покажа как работи. Да. И дърпаме пак ръчка. Действа си идеално. Опс. И така. И едините после ще ги съберем. И тук е лампа. Нали, като стане вечер, тя се светва. А като е ден, изгасва. И тая другата ни къща, пак декоративна. Нали, за красота, не е тъй, не да живеем в една кръглата. Ето, тук телевизор. Тази е доста новичка. Да, направихме я преди 2-3 дена. Трудихме се доста дърво. Да, много дърво събирахме. Я покажи стъпалата, аз ще стоя тук, покажи как работи. Ето, стъпалата работят така. Да, Те са автоматични. да. И се качваме нагоре. И горе е само едно легло. Да, тук Малко. сме тези паяджини за красота, нали? Все едно, като стенско. Сега друго, имаме XP ферма. Ела да я покажем. Да, XP ферма имаме. Само да приберем стъпалата.
И голям късмет е, че Stronghold е точно го намерихме до къщата и то го намерихме докато копаме. Беше голям късмет просто. Да, супер якото стана. Сега, тук дизайнът е мой, а мостчето го прави Andy Tools. Мостчето ми е много макефи. И сме изхъбили много кварц за ендер фермата. Да, тя е на 20 етажа. Да, Тази ферма сме я правили поне 7 дена. ако не повече. Не повече. Кварца го събираме с така, отиваме нали, в недъра, събираме колко нужен кварц и рескаме недъра нали, от конзолата. По-скоро Andy Tools я реска. И тъй събираме повече кварц. Ето така се слиза. Ти идваш? Давай. Ето така се слиза. И тук е така. Ето, сега да влизам през портала. Да си покажа какво има. Ето, тук като влизаме така. И напред. Не сме правили някаква хубава пътечка, просто Да. така. И нали не сме читвали нищо. По-яко е като е на сървайвал, защото ако е на креатив, няма. Няма смисъл в играта. Да. Правиш го на креатив, после като целяш е хипер тъпото. Някакси. Нали аз много тъй мразя на креатив да играя. Не аз. Тук това представлява навсякъде много честове. Това е убежището. Да. За него също сме се трудили. Да. Тук диня. Аз май го шупих. Нещо после ще го правим, сега няма мутика. Ето тук един е enchanting table. Има един ангел. Да. Тук още някаква мъничка стая за честове. И тук може да хвърляме безполезни неща надолу. И ето как работи фермата. Нали за XP. Не е нищо особено, просто... Много кварци, недър брик сме нали, използвали. И това е друго някакво да покажем. Нали, Google, това е нашата кандидатура. Надяваме се да ни приемеш. Аз бях Undefined. Аз съм Andy Tools. И чао!